Ще отида да извикам Наталия Степанова и прочие им подобни. Наталия! Наталия! Иван Василевич! Наталия! Наталия! Степан Степанич! Иван Василевич! Как смятате, мога ли да разчитам на нейното съгласие? Ама какво говорите, миличък? Красавец като вас и трябва да се съгласи. Боже, тя сигурно е влюбена до уши от вас. Както желаете. Наталия Степанова! Дебатките не са ми скъпи. Защото, както знаете, бабата на моята Нито за бабата Лена! Не да плачеш, успокой се. Дишвай, издишвай. Дишвай, издишвай. Пак кажи тато Минове, така ли? Да, ти! Този дъщеря си баща. Пусти го църквата, пусти го църквата. Иван Василевич! Аплодисменти за смеха на сърцето, драматичното театър Иван Димов Павков. Благодаря ви. Ти си виновен за всичко! Ти тръгвай!